Предстои важен семинар на тема Закон за данък добавена стойност. Ще разгледаме специфични проблеми и изменения в закона. Присъединете се към нас за полезна информация и актуални въпроси, представени от адвокат Росен Русков, данъчен консултант. На 27 ноември ще се състои онлайн семинар, воден от адвокат Росен Русков. Част от темите включват увеличение на регистрационния праг, ВОП на стоки втора употреба и марж на цената, грешки при преценката. Семинарът ще обхване и теми като подобрение на ползвани чужди активи и двойствената природа на безвъзмездни доставки на стоки, облагаеми или необлагаеми. Ще се разгледат и корекции по член 116 алинея 2 от закона при неначисляване на данък добавена стойност по облагаеми доставки. Обучението ще включва и въпроси като определяне на данъчна основа при гаранционен задел, член 26 алинея 4.2 от закона. Ще се обсъдят и специфични моменти при доставка на стока с монтаж и инсталация извън България, а също и промените в правилника по прилагане на закона за ДДС от 25 юни тази година. Регистрацията за семинара е лесна и може да се направи директно от нашия сайт. Ще получите потвърждение и проформа фактура. Обучението се провежда през Zoom и линк с информация за участието ви ще получите в деня преди семинара на електронната си поща. Гарантирайте своето място сега. Специална цена има и за втори и следващ участник от една организация. Вижте повече на нашия сайт magisterdixit.net. Обучението се провежда в реално време през Zoom. Участниците ще получат линк и подробен материал един ден преди събитието. Ако имате въпроси, ни се обадете на телефон 0888807911 или изпратете запитване на електронната ни поща. Очакваме ви на семинара по данък добавена стойност с лектор адвокат Росен Русков на 27 ноември. Сигурни сме, че ще ви бъде много полезен.